Здравейте, приятели! В пролетно настроение ви посрещам в минутите на седмичното телевизионно предаване за български фолклор Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева и искам да ви поканя на една истинска музикална разходка. И днес сме подбрали много интересни изпълнения, песни, музика, танци от различни краища на страната ни. В този смисъл ни предстои пътешествие. Фолклорно пътешествие. Нека да видим какво сме подбрали за днешната ни среща, как ще изглежда тя. Сидяла мома в градинка и мома доброджанка. С тези две песни в изпълнение на смесена фолклорна група Светлина от Добрич ще започнем днес. След тях очаквайте автентични песни от района на Сапарева баня. Касе слънце запрело и седнало яне. Заглавията са от репертуара на групата за автентичен фолклор към клуб на жената от извора, град Сапарева баня. В рубриката «Откритие» очаквайте две изпълнения от Северен и Южен Иран на групата на Ахмен, град Исфахан, Иран. Заръчала Яна, песен на фолклорна певческа група от село Левка, община Свиленград. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията «Песен на месец март». Това беше само кратко запознаване на това как ще изглежда днешното предаване. Сега всички изпълнения започват по реда си, ще ги гледаме целите. Първите от тях са на група Светлина, която е един от големите победители в четвъртото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Как стигнахте до този световен шампионат? До този световен шампионат стигнахме най-вече с много труд, с много работа, но бяхме номинирани още в Велико Търново да бъдем представени на световния шампионат и с много труд. Много труд, изключително много труд и от моите хористи, и от моя страна, защото те са все пак хора с неравностойно положение. И както ми каза и маестро Георги Янков, вашия репертуар е най-сложен. Това са песни от моя професор Асен Диамандиев на времето, но това са много хубави тригласни песни,
и разработка на... Имам и една моя разработка на Мома Добруджанка, която е една от хубавите песни. Има ли специален подбор на гласовете преди да ги приемете в състава? Да, прослушване и подбор на гласовете има още от начало. Прослушан съм и съм подбрал, въпреки че е камерен състав, не е много голям. Смятам малко да го големим. Това е момента, когато ние хората в неравностойно положение доказахме, че можем да бъдем интегрирани в обществото и да сме наравно с всички останали зрящи и нормални хора, бих казала. По какъв начин фолклора ви помага? Фолклора ни разтоварва от ежедневните проблеми. Ние непрекъснато се вълнуваме кога ще отидем на репетиция, колко време ще стоим, какъв нов репертуар ще направи господин Василев, и от което сме абсолютно много доволни, но аз пък като председател на организацията бих искала да кажа едно голямо благодаря на всички членове на фолклорната група, защото няма един, който да е по-слаб. Всички са много силни и много старателни. Благодаря ви за това интервю. Радвам се, че се чувствате добре при нас. Добре сте приети. Ще ви очакваме следващата година. Искам само да благодаря на всички мои хористи. На тях дължа това нещо. Както и те на мен, но аз изключително съм доволен от тях. Без тях аз това нещо нямаше да го постигна. Първо себе си да представите. Казвам се Георги Събев, ръководител съм на смесена фолклорна група Светлина, Георг Добрич, директорявам организация на Светлите. Казвам се Пълнка Пеева, председател съм на организация на Светлите в Добрички регион. От 35 години съм председател, но от 2 години и половина беше образувана група Светлина към организацията с много труд, с много ангажименти от страна на ръководителя на групата маестро Георги Събев, постигнахме много резултати. След изпълненията на група Светлина продължаваме напред с автентичен фолклор. Той е в изпълнение на фолклорната група към клуб на жената от извора Сапарева баня. Участниците се представиха в 11-то издание на Черноморския събор Еврофолк. На среде
Наблюдава се сериозно развитие в този състав. Как го постигате? Надявам се всичко това да бъде с много работа, много усилия, защото трябва да привлечеш малко от младите хора, а това децата ни радват и ме зареждат с нова сила. Около мен е този колектив, който е, съм доволна и го правим и го постигаме. Но с децата искам още повече да работя, за да мога да ги заразим с тая зараза, да обичат българското, да обичат хората, традициите и да запазят всичко, което пеят нашите баби и дядовци. За коя година участвате в Черноморския събор? От самото начало. Както е, значи ние не сме отказвали. Първо беше в Царево, от Царево вече всяка година. Надяваме се да продължаваме и духа да го предаваме на вашия огромен принос за този събор, защото вие на света сте известни и с обичаи и традиции. Се надявам и аз да положа повече усилия, за да мога да направя нещо традиционно, за да остане визитна картичка на Сапарева баня, клуб на жената. Нека да се представиш. Аз се казвам Ивана Димитрова Филибева. На колко години си? На 8. А от кога участваш в този състав? От една година. Знаеш ли всички песни? Да. Да. Коя най-много ти харесва? Всичките. А тази носия кой ти я даде? Баба Зафирка. Добре ли се чувстваш облечена в нея? Да. Какво ще пожелаеш на децата, които в този момент гледат по телевизията? Да участват. Да участват, да пеят и да танцуват. Благодаря ти много. Ти как се казваш? Аз съм Габриел Йорданова Дамянова. Защо влезе в този състав? Какво те привлече? Защото аз обичам много фолклорната музика и обичам да пея. Тук как ти се стори обстановката на фестивала? Много добра. Какво най-много те впечатли? Носиите, песните. Божо Бичакова, няколко думи за репертуара на състава. Репертуара се въздържаме, имаме и други песни, които можем да ги пееме, но вече се придържаме, защото част от песните се губят. И ние затова повече гледаме гласно пеене, да пееме без музика. Благодаря ви за това участие тази година тук на Черноморския събор. Живи и здрави и до година! Да ви има! Благодарим ви за посрещането и да ви има! Да ви има! Бог да ви пази! И нас и вас. Сабота вечер, сабота вечер, мори.
Днес ви обещах истинско фолклорно пътешествие. Затова сега ви каня да излезем дори от пределите на България, за да гледаме следващите изпълнители, които са от Иран. Те се представиха на сцената на последното издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Днес ще чуем музикалния и песенния фолклор на тази далечна арабска страна. Ще слушаме и гледаме изпълнения от Южен и Северен Иран. من که نقاش نیم من که نقاش نیم بکشم تین اکسا و زبرم هکو من که کفاش نیم من که کفاش نیم بکشم تین کفشا و زبرم هکو راهی رام سر از زبرم هکو کشی پل سر از زبرم هکو تلا و گوهر از زبرم هکو بیا بیا می جه دل بر بیا بیا تی بلا می سر بیا بیا می جه دل بر بیا بیا تی بلا می سر چای چینی هماوزی بیلگ چینی از زبرم هکو غم و غصا و همه امید دیل ده چه میگی از امرم هکو راگ رمز سر از امرم هکو کشتی پل سر از امرم هکو تلاب و گوهر از امرم هکو از همه بیتر از امرم هکو بیا بیا میجر دل بر بیا بیا کی بلا میسر بیا بیا میجر دل بر بیا بیا کی بلا میسر امارا Много добре се чувстваме в България. Наслаждаваме се. Музиката ви е много добра. Изпълняването на музика сближава сърцата. А днес имаме нужда точно от това, в световен мащаб. Много хошалим, благан хошалим, аз самим галб хошалим, че тунасим пеймагам даспе да куним. Благодарим на всички хора и институции, които провеждат и отговарят за този фестивал. Благодарим на всички тях, защото така ни се дава възможност да покажем нашата култура на целия свят. От 25 години сме заедно, повечето от нас. За репертуара сме избрали музика от всички части на Иран. Северна, южна, източна, западна, централна част, от всякъде. Опитваме се да правим разнообразен подбор. Музиката
اینجا کیان است که حاجت به بیان حاجت به بیان همانم یارم مال آبادانه
Връщаме се сега към българския фолклор. Следващото доказателство за голямото разнообразие на българския фолклор следва след секунди. Ще видите колко тематичен и мелодично различен може да е той. Заръчала Яна, Яно танка Яно. Състава ни е от преди 20 години. Имаме много награди, много, някъде около 6 златни медала имат жените. Имаме бронзови медали, много грамоти около. След на 25 стараят се. Репертуар е специфичен. За него няколко думи. Да, то е едно време, където са изпълнявали нашите близки там роднини и се продължава. Самоуки са, няма завършили образование музикално. Така, само. Някой заел ли се със задачата в селото да събира, съхранява, архивира по някакъв начин тези песни? Ами, читалището. Нали, там има събрани такива стари песни, дето са изпълнявали. Имаме хора, има и каната, която е много стара, нали, където се изпълнява от жените. Имахме танцов състав, сега наново ще го подновяваме. Ето това е добра новина. А костюмите, те автентични ли са? Да. Дето само полките са различни, а иначе другото е от бабите, от едно време. Благодаря много, радвам се, че имах възможност и да поговоря с вас. Изпращаме ви доволни, живи и здрави бъдете и до година пак да се видим. Подобно и на вас. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух.
Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! Стигнахме и до края на предаването. Остава съвсем малко време, което ще ви припомня кои са четирите песни, които участват в класацията «Песен на месец март». Гледайте и слушайте внимателно, за да изберете само една от тях, за която да гласувате.
И така, очакваме вашите гласове на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенския код на старата столица е 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Има още един трети вариант, то е да ни пишете в интернет. Адресът ни в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.